На 7 януари в нашето училище се проведе форум, в който участваха нашите седмокласници и RoboKids Враца. Това е академия за деца по роботика и програмиране. Днешния свят. Какво прави програмистът? Пише код за създаване на софтуер, игри, уебсайтове и приложения. Решава проблеми чрез логическо мислене и също така работи в екип, за да реализира сложни проекти. Видове програмисти. Уеб разработчици. Те създават сайтове. Мобилни разработчици. Приложения за смартфони. Игрови програмисти. Разработват видеоигри. Софтуерни инженери. Създават големи и сложни програми. Анализатори на данни. Работят с данни и изкуствен интелект. Какви умения са необходими? Логическо мислене и математически умения, познаване на програмни езици като Python, Java, C++, умения за работа в екип и желание за учене и постоянно развитие. Какви са предимствата на професията? Високо заплащане, работа от всяка точка на света, възможности за творческо изразяване, престижна и търсена професия. Забавната страна на програмирането, а именно с нея можеш да създаваш своя собствена игра, можеш да програмираш роботи, хакатони и състезания. Забавно и в същото време изключително предизвикателно. В заключение, програмистът е професия на бъдещето. Всеки може да стане програмист, стига да има желание и постоянство. Ние искрено ви благодарим за вниманието, а аз мисля, че всеки знае каква е паралелката след 7 клас в нашето училище, а именно икономист-информатик с разширено изучаване на английски язик. Мисля, че ние, като настоящи седмокласници и бъдещи осмокласници, ще направим наистина добър избор, ако останем в нашето училище, особено децата, които припознаха своите цели в нашата презентация. Благодарим ви! Благодаря. Много се радвам, че сме днес тук при вас, за да говорим за професията програмист. Казвам се Антонио Филипов, програмист съм по професия, от 10 години общо взето се занимавам с тази професия, чисто в света на така нареченият Enterprise. Това са големи софтуерни компании, които се занимават с разработка на софтуер и подпомагат решаването на различни проблеми за големи клиенти. Това е госпожа Мони. Като цяло ние сме от Академия по роботика и програмиране в град Враца, RoboKids. Занимаваме се с образователна дейност. Подпомагаме развитието на децата в тази област, много добре развиваща се. Както видяхме, бъдещето, общо взето, е в програмирането и роботиката. Какво е програмирането? Вие вече във вашата презентация го споменахте, но нека да го преговорим. Програмирането е процеса по разбиването на даден проблем на малки части. Винаги, когато имате даден проблем, вие трябва да започвате с разбивката на малки части. След това тези части, като пъзел, като лего, се съединяват и става едно цялостно решение. Програмен език. Вече сте се запознали с Scratch, нали така? Блоков програмен език. Сега ще се запознаете и с Python, нали така? Това е вече текстови програмен език, типизиран. Езикът е начинът, по който ние даваме инструкции или така наречените команди на нашия компютър или на нашата програма какво да прави. Както може да видите, това е малко парченце код, което какво казва? Когато се стартира програмата или когато натисна зелен флаг, винаги изпълнявай. Предвижи се 5 стъпки напред. Ако стигнеш ръба, се отдръпни. Нали така? Добре. Така, нека да видим на най-високо ниво какво е програмирането. Имаме проблем. Винаги програмирането идва с някакъв проблем. Идва при вас клиент и казва: искам да ми създадете автономен автомобил. Какво означава това? Автомобил, който да се движи по улиците, без да е необходимо аз да съм зад волана и да въртя волана и да превключвам скоростта. Нали така? Това е проблемът. След това програмистите започват да пишат, нали така, да го решават този проблем под формата на код. Предават го на компютъра. Компютъра, както знаем, работи с 0 единици. Нали така?
Всичко, което вие натискате като команди, всичко вътре в компютъра стига до процесора и той се превръща в нули единици, който той разбира. Следователно след това нещо се стартира програмата, изпълнява се и се решава проблема, който имахме в самото начало. Тоест, не спирайте да учите. Благодарим ви за вниманието и в момента, след тази сесия, ще направим практически нашите автономни автомобили. Ще се разделим на 4 отбора. Всеки отбор ще си направи собствения автономен автомобил. Чакай малко сега. Не, чакай. Дай да се върнем сега. Обърни го така за по-лесно и се слагат това в това. Момчета, сега... Прекъснах ли ви черната линия? Да. Хайде сега измислете решение, така че да прочита и... Моля? Направих им по-сложно.